Бях ви помолила да оставите вашите въпроси за клип с въпроси и отговори, така че се събраха някъде около 40 въпроса. Така че реших, че е време да отговоря на тях. Надявам се, че това видео ще ви хареса и да, ще обединявам някои отговори на сходни въпроси в едно, за да спестя малко време, защото не искам клипа да е твърде дълъг. Започваме с въпрос номер 1, който гласи: коя е любимата ти марка продукти и защо? Много козметична марка си нямам, обаче ако трябва се пак да кажа една, защото се пак въпросът е такъв. Може би Urban Decay, защото имат много яка селекция от козметика, имат много яки опаковки и много яки имена на продуктите. И не тестват върху животни, така че да, Urban Decay. Къде искаш да живееш? Не знам как ще мислите, че е живота в крайна сметка, но по принцип искам да живея в България. Колко обичаш вулкана? Много те обичам, да си знаеш. Имаш ли брат или сестра? Ако имаш, разкажи нещо за него, за нея. Не, нямам си нито брат, нито сестра. Имам си само братовчетче, което всъщност се появява доста често в снимките ми в Инстаграм, така че ако сте ги гледали и сте видяли някой, не, той не е моето братче, както много хора си мислят, братовчет ми е. И ще кажа, че все пак, за да не ставам този въпрос толкова празен, става на 7 тази година, ще тръгва на училище и е много сладича, казва се Димитър. На колко години смяташ, че е нормално на момиче да се гримира? Не мисля, че мога да дам някакъв точен отговор на този въпрос. Аз започвам да слагам спирала някъде към 6-ти клас, което в момента ми се струва, че съм била супер малка. Но като гледам сегашните 6-то класнички, те слагат много повече грим, колкото аз слагам даже в момента, така че може би не е било чак толкова зле. Няколко от вас ме питаха къде уча и къде живея. Уча в едно училище в родния ми град, който е София. И в принцип не, че съм кой знае колко... не, че го пазя в някаква тайна. Едно момиче даже под един клип написа от кой училище съм, нямам представа къде знае. Може би и тя от моето училище, нямам си представа. Така че да, ако ти е супер интересно, може да се разровиш, но така, няма да го казвам в това видео. Въпреки че завършвам след няма и един месец, но все пак. Също така няколко от вас ме попитаха как да наваксат под труден предмет, не мога да говоря. Когато сме отсъствали, в общия случай най-добре говорите с някоя ваша приятелка или приятел, който разбира много от предмета и мисля, че той ще ви го обясни най-добре. Разбира се, имаш някои въпроси за Иван, който в момента е зад камерата и ми се усмихва. Така, от колко време сме заедно? Заедно сме от една година, без няколко дни. Ще имаме ли общи клипове? Да, ще имаме общи клипове заедно. Не мога да ви кажа точно кога, няма някакъв план. Но да, чакаме да ни дойде някаква гениална идея. Не се смей. Да, дойде някаква гениална идея. Ако имате някакво друго продължение за нещо различно от My Boyfriend Does My Makeup, го оставете долу. Иначе и това ще направи в някакъв момент, нали? Да. Добре, ето имаме даже някакво потвърждение. Какво те дразни в хората? В хората най-много ме дразни мързела, може би. Не повдигай вещи. Всяка прилика сериални лица или ситуация е напълно случайна. Как избираш темата на новия си клип? Колко често слушаш и колко често слушаш музика? Всъщност темата на новия клип винаги fabulous. Така, темата на новия клип винаги избирам много спонтанно, няма кой знае какво обмислене. Просто гледам да има разнообразие, ако съм направила клип на тема, примерно фитнес или хранене, гледам следващия клип да не бъде на същата тема, за да не се повтаря. Но да, не мисля, че има нещо, кой знае колко специално, което правя. Или ако съм получила много предложения за някакъв клип, правя него. И колко често слушам музика, почти непрекъснато. Коя е най-често употребяваната от теб дума? Коя е най-често употребяваната от мен дума? Много казвам, имам предвид. Имам чувство, че непрекъснато го казвам. Така че, може би е това. Ако сте забелязали някаква дума, която употребявам много често, може да я оставите в коментарите, за да знам и аз. Доста въпроси имах на тема висше образование, това какво ще правя до година, както може би сте разбрали. Тези, които следят блога ми със сигурност даже знаят. Живот и здраве ще уча в Великобритания. В два възможни университета, тъй като вече си избрах първо и второ желание, ако така мога да ги нарека. Да речем, че така ще ги нарека. Иначе специалността ми е свързана, мисля, двете специалности са малко различни, но са свързани с езици и комуникация, така че така да го сложим по-добре знаменател с това. Ей, не мога да говоря днес. Какво ще направиш, ако Иван ти изневери, би ли му дала втори шанс? По принцип не бих дала втори шанс. Обаче, не знам на какъв акъл мога да бъда, ако нещо такова се случи. Така че, в общия случай не бих дала втори шанс, но може да има някое изключение, не знам.
Но да не се налага, Иване, да ти дам втори шанс. Също така, доста хора... Няколко човека... Не, чакай. Милиони. Няколко човека ме попитаха как съм решила да правя клипове. Също както имам блог, почти веднага започнаха доста приятели мои и познати да ми пишат да ги правя и под формата на видео, което аз така и не започвах да правя. И всеки път се канех, и всеки път не го правих и в крайна сметка как се реших да правя клипове? Мисля, че беше горе-долу спонтанно, не беше нещо, което знае колко планирано. Да, I guess so. Дали ще направиш бюти клип или нещо, което не си правил до сега? Ами да, ако ме дава някаква идея за бюти клип, който вече не е правен или не е правен по същия начин, бих направила. Но в общи линии има предостатъчно български влогърки, които правят клипове на тази тема, така че не мисля, че е нужно да се повтарям с това, което те вече са казали. С това гледам да се фокусирам върху теми, за които не се говори чак толкова много, като например точно училище, фитнес и така нататък. А от въпросите, свързани с тренировките ми, ще кажа, че тренирам от година и 4 месеца. От януари миналата година беше нещо като резолюция за новата година, която сбъднах. Иначе бях започвала няколко пъти преди това. В смисъл се канех и правих 2 тренировки и се отказвах. Така че официално от тогава. И не се определям особено много като спортна натура. Реших да тренирам просто за да съм по-активен човек, не с някаква кой знае каква цел, предполагам. Поне не помня да съм имала някаква особена дефинирана цел. Просто да. Осъзнах, че ми доставя огромно удоволствие и така си продължих. Какво е твоето хоби? Как се мотивираш? Какво смяташ да работиш? И би ли казала някои от фразите, които си поставя пред бюрото си? Ами, моето хоби... Нямам представа. Говорихме си даже преди няколко дни с Иван дали най-гак е хоби, защото непрекъснато съм в най-гак. Така че най-гак ми е хоби, да. И да не се смея. И да пиша също и обичам да рисувам, колкото и някакво ставам да звучи. Как се мотивирам? Мотивирам се, като си мисля за бъдещето най-вече. И нямам някакъв план какво да работя. По-скоро съм оставила нещата да се развият както трябва да се развият и съм сигурна, че ще стигам до място, до което ми е отредено да бъда. И фразите, които съм поставила, те са много, но някои ще бъдат. It's not over until I win. You're only confined by the walls you build yourself. Success is the best revenge. И още 10 на 12 може би има. Да, но са в общи линии в тази тематика. На колко си? Лери забравих много години съм. На 18 тази година ставам 19. Имаш ли домашен любимец? Имам домашен любимец, куче, но не мога да го покажа в момента поради размерите му. Да, големичко е. Как реши да станеш влогър? Говорих вече на този въпрос. Обичаш ли да гледаш детски филмчета? Честно казано, не. Имаш ли плюшни играчки? Ако да, покажи, които искаш. Имам една патица, тя ме е най-близко в момента, така че не ще покажа. Пате. Така, бушка го хвърлих между другото. Ще става патето на страна. Така. Обичаш ли да пазаруваш? Обичам да пазарувам, ако ще купя нещо изгодно, между другото. Това ми доставя най-голямо удоволствие. Иначе пак ми харесва, но не чак толкова. Как се запозна с гаджето си? На един рожден ден се запознахме. И коя беше най-романтичната среща? Ти също кой не бъде най-романтичната среща? Не знам, на Свети Валентин беше романтично. Свети Валентин. Но иначе да, имаме по-странен вкус за романтика. Какво? Та не е ли среща преди да тръгнем? Мислиш ли? Да. Ако е преди да тръгнем, май не сме имали някаква невероятна романтика. Не знам. Имаме по-различен, по-различно разбиране за романтиката. Имам пред да си себе си и да си открит и да си забавен и това за нас е романтично. Така че... И това е въобще всяка наша среща, докато се познаваме. Така че предполагам, че сме много романтични в нашите собствени представи за романтика. И също така, смятам ли да правя клип на тема DIY? Ами да, защо пък не. Какво мислиш за Деница Христова, Фапа Бум и Бетан и Мота? Ами Деница Христова ми харесва, защото има супер... Боже, това беше някакво много. Да. Има страхотно качество на видеята си и си лечи, че много време ги обработва, което на мен лично много ми допада, тъй като крайният продукт е много хубав. Фапа Бум не съм го гледала. Или може би съм гледала един клип, ако има клип, имаше клип за ужасната рокля. Тази с златно, синьо, черно-бялата. Ако е за нея, може би съм го гледала
но може би не съм гледала чак толкова много, че да имам мнение. А Бета Нимота е сладка, предполагам. Да. Кога си родена и какво мислиш да учиш след 12 клас? На втория въпрос отговори вече. Родена съм на 25 декември 1996 година. Коя е любимата ти книга? Прекрасна си, благодаря ти. Любимата ми книга... Имам доста любими книги. В момента препрочитам една, която много ми харесва. Каза се Stumbling on Happiness, така че в момента съм на тема нея. Но иначе други книги, които харесвам, са Вино от глухарчета. В момента като ги гледам ми става доста по-лесно да се сещам за неща, които наистина харесвам. Също книга, която много ми беше допаднала, когато я четях, беше Бавната смърт на Лусиана Б. от Герман Мартинес, един съвременен аржентински писател. Наистина много интересна книга. С какво обработваш? Обработвам с iMovie или Final Cut Pro, като може да видиш под всеки съответен клип с какво точно съм обработила и с какво съм снимала. Винаги оставям информация за това. Но да, тези две програми са. Така, и последния въпрос е, ако съм на самотен остров, кои 3 неща бих взела със себе си? Трябва да мисля практично. Бих взела туба с вода, защото, да, предполагам, че храна може да си намеря от някоя палма, примерно. Но вода няма да има. Бих си взела ластик за коса, за да ми пречи косата. И бих си взела... Не говорим само за предмети, не говорим за хора. И че ако мога да взема човек, ще взема този зад камерата. Само ти се подмазам, иначе не бих. Шкувам се. Но ако все пак трябва да бъде предмет, може би... слънцезащитен крем, защото сигурно ще пече много. Предполагам. Макар че може да студен остров. Тогава дори няма да има проблем с водата. Но както и да е, ако предположим, че е много горещо на острова, това бих взела. И това бяха въпросите, на които ви отговарям днес. Ако искате след някой друг месец, мога пак да направя подобно видео. Ако случайно не съм отговорила на вашия въпрос или пък има нещо друго, което искате да знаете. И ще се видим съвсем скоро с новото видео. Чао!